Аз също съм доволен очевидно от резултата и от трите точки от чиста победа. В никакъв случай не мога да кажа, че това ниво на волейбол ме задоволява обаче. В никакъв случай не смятам, че ние сме добре подготвени за мачовете с Русия. Това не означава, че отиваме в Русия като обречени да не играеме. И то няма публика, как да оценявам влиянието ми. Разочарован съм определено, защото в други години знаете какво беше присъствието в залата. И се надявам искрено в решителните мачове срещу Русия да не е така.